И здравейте хора, значи след 10 месеца по-късно се връщаме с Fortnite видеята и сега брат ми ще играе отново на Fortnite в нашата си къща от PlayStation 5 и сменихме качеството на снимането и вече го сменихме с iPhone 12. Преди снимахме от Redmi, да. Сега започваме и сменяме скиновете. Искам да видите само, купувал съм си Battle Pass-ове, играл съм. Даже вече имам 72 скина, преди имах много. Така, тук мисля да играя с Galaxy, защото Galaxy момичета е много готино. Galaxy Scout. Раничка, ще играя с FNCS раничката. Тук кърките са много сложни, поне за мен. Мисля да сложа... Айде, ще сложим тази кирка. На глайдерите ще сложим... Добре. Ще сложим този. Обувките имам само един на Nike и тях ще сложим Nike Jordanки. Тук мисля да избера тези корабчета. То тук не че е много важно, ама ще избера това. Така. И само да го направя на Battle Royale. И да започваме. Така, и започнахме играта. Извинете за пръстът, просто тук оправяме и друго нещо и искаме всичко да го направим на едно, просто нали трябваше да се завърнем. И хора, както виждате, аз играх и съм станал по-добър вече, отколкото бях преди. Хора, и сега като започнем ще ви снимам, защото да не си губим времето. Горе-долу се очаква това видео да го направим поне 15-20 минути, да не е по-кратко. Поне 3 игри, не знам колко. Не, зависи, ще видим сега. Защото то, да ти кажа, че ние не сме се завършили от 10 месеца. Що ми качеството сменихме. Добре. И почнахме. Явно се видя, че няма да спрем. Ще падна някъде, къде има хора. Ей така. Хора, и не забравяйте да ме последвате и да оставяте по един лайк на видеото, ако ви хареса. И коментирайте Роналдо или Меси. От тук падат много хора, ще има битки, яко битки. Като казвам, ще ви снимаме. Така кацнахме тук и вече се намерихме и оръжие. Хора, между другото, ако не знаете този хак, вижте. Тук има човек. Влад, къде си? Хора, между другото, ако искате ми давайте съвети долу какво да правя. Ако искате ми давайте съвети. Не казвам, че е нужно. Така. И сега защото... О, кокоче, не го видях. Чакайте, ще го спра за малко на пауза. Ето го инвентара. Това беше умирането, защото нямах толкова хубава помпа. И след малко ще се върнем с втора игра.
Така, започваме сега. И искаме да ви се извиним, че просто не станаха нещата от първата игра, просто Не бях загрял и няма хубава помпа. Чувате му обясненията, вие само ще ги разберете. Говори на хората. И сега започваме след 5, 4, 3, 2, 1. Почваме. Този път ще касаме някъде където няма толкова хора и ще касаме и там. Така, и падаме. Хора, и пишете в коментарите на вас кой ви е бил най-високия ранг. На мен беше S-tier, като играхме с един мой приятел. Аз 2 пъти съм го стигал. И пишете колко коронки имате. Защото аз все още имам 0 коронки. И просто аз не играх преди... Не съм играл преди 3 дена там някъде. И да, сега пацаме на полетата, аз така ги наричам. Като казвам, ще ви снимаме, за да не губим време. Но да, така намерихме си вече и оръжие. Хора, съжалявам, ако това видео стане по-кратко, но това зависи само от Мартин. Ще се стегне или няма ли да се стегне? И така. Вече почти го убил във въздуха. Първи кил. Чакайте, че нищо не виждам от този храст. Да! Защо не мога да се прицелвам? Добре, хора, последна игра правим. За да не се изложим с толкова кратко време. И да, ще ви снимаме сега като почнем. И хора, сега кацаме. Започнахме трета игра. Видяхме, че Мартин просто явно не е загрял и му трябва още една игра. Не знам, те оправдания не ги знам, но просто искаше да почнем наново да го снимаме, но аз му казах, че просто нямаме толкова време. Едно време... И то после трябва да се обработва това видео. То няма да се обработва, като го гледаме. И да, и сега ще се върнем. И хора, върнахме се. Извинявайте, че пропуснахме. Но ни звъннаха. И да. Тук се намерихме и вече и оръжия. Чакайте, хора. И майка ни влезе и сега се обръщаме отново, така пак има човек. И за сега видяхте първия ни кил. И е готово. Вече напред имаме 66 човека. Остават. И да. Хора, извинете, но тук се вижда един календар. И да. Извинявам се за него, но не мога да го скрия. И хора, скрихме календара. Скрихме, защото
загрусяваше цялата гледка. Хора, много е трудно да се снима това видео, затова че може би ще е 1 час. Майка ни отново влезе, за да ни пита какво искаме за обяд. И да. Затова постоянно прекъсваме. 50 човека останаха хора и сега ще ви снимам. Чуваме война и може би ще отидем към нея. Затова брат ми вече се захваща и отива. Но отива към зоната, затова че скоро ако умре, да. Не тръгвай към зоната. О, чакай, че това ме стресна. О, хора, бетиер сме. Бетиер и след малко като учим до войната би снимаме. И така, хора, върнахме се. Извинете, че размърдваме просто постоянно. Просто е много трудно да се снима, така като навсякъде трябва да играе. Ние затова не снимахме толкова много. Имахме да учим, нали, ходихме на училище. И аз бях в, нали, съм в прогимназиален нали, етап, в смисъл уча в по-горен клас и свършвам на обяд, но имам да пиша домашни и постоянно си писах домашните. По-малко към края на годината вече излизах и нямаше време за видеа. Колко учетата? Аз имам вече. Добре. Те затова вече сме забрали как се снимаше преди, но то преди 10 месеца беше лесно. Да, защото снимахме. Тогава имахме опит. Снимахме от на братовчет ми акаунта. От на братовчет ми акаунта, те вече не живеят на същото място. Преместиха се и вече там, ако ще снимаме, качеството също ще найде по-светла. Той си смени телефона, защото с него имаше вече проблем. Смениха му телефона. Точно модела не мога знам, но да. И затова всичко с Саша е по-добре. Просто ако искат да снимаме видеа, трябва да ни звъне, но доколкото разбрах, че той май вече е спрял с Fortnite. Хора, завърнахме се и тук има човек. Не си хъби патроните. Сега ще се покажа. Май, че не беше добра идея да ходя към медалена. Беше някъде тук, доколкото се сещам. Ето го е там нагоре. Да, той пусна това. Той го пусна. Моля ви, хора, молете се за Мартин. Това ли е човека с медальон? Не знам. Ако е това, че ще го убиеш. Може. Не казвай, бе. Хайбот? Не. Той е пробач. Не! Ова е много съм слаб. Браво, това е човека с медальона, хора. Миткицизми, защото хората ще са по-силни. Хора, вече си имаме и медальон. И след малко ще сме атир. Не атир, как се казваш точно това? Кой? Бетир ли? Това е Бетир. Да. Мисля, че беше Атир. Атир, после Естир. Да. Не знам как човека беше... И хора, и постигнахме почти 15 минути снимане.
И сме 19 човека. Да. Ще си постигнем 15 минути. Ние вече я постигнахме. Аз поне усещам, че може да е още 2-3 минути. То аз ако направя Виктория, ще съм много щастлив. Точно. Затова хора и сега като намерим човек, ще ви снимаме. Хора, намерихме човек. Намерихме хора, но майка ни отново влезе. Затова вече направихме 5 кила и сме на Ациор. Тук убих други двама. Просто майка ни влезе и напита вече дали ще обядваме. И ние и казахме, че като приключим все пак. Да, затова че като намерим отново човек, ще ви снимаме. Намерихме човек и го убихме. Сега търсим още. И сме 13 човека и 6 кила. И сега ви снимаме. След малко ви снимаме, че пак след малко майка ни много пак може да влезе. Що му спрем, иначе майка ни е влязла? Брат ми затова се изкрещя, нали? Че майка ни е влезе и... Ай, да ви се похвалим, ако не сме ви се хвалили. Не тук до мене. Ноември ни взеха кученце, Джак Раселче. Да, много е сладко. Казва се Джуне. Между другото, водихме го на плаж, обаче той не искаше да плува толкова, беше го страх от водата. И скоро на 22 юни ще прави 10 месеца Джулито. Ай, братовчет ми имат куче вече. Да, казва се Бъди и е подел той. Хора, 10 човека сме.